община да хвърля боклука. А това сметище, което е от 30, 40 и от 50 години, какво ще кажете за него? То не е измислено от мен, от вас и така нататък. Това е наследство. Ние това трябва да го ликвидираме. И да направим нещо, което повече да не се прави това, което до момента е правено. Казвам ви го, Бошкото поле сега в момента е пълен буклуджи, една голяма буклуджиница. Това така ли трябва да продължава? Трябва да го махнем това нещо, да го ликвидираме и да направим претоварната станция и всичко да си върви по направление. И тук ще се вложат 1 милион и 800 хиляди лева. Няма да се вложат лев и два. Това не е малко. Инвестицията е доста голяма, не мислете го, че е така най-елементарно ще се направи. Много е мислено по този въпрос, казвам ви. И смятам, че общината ще... Ако ние не го направим, и трябва да го возим директно в Луковит. Това беше голямата борба, която ние успяхме да постигнем. Отначало те не искаха да имат претоварна станция в вложена боклука да се кара директно от целия район да се кара в Луковит. Как си обяснявате, че ние ще можем да платиме транспорта? Ако до сега ние плащаме примерно 4 или 500 хиляди лева за събиране на боклука и го караме тук, знаете ли какво ще стане, ако го плащаме в Луковит? 2 милиона, 3 милиона няма да ни стигнат. Какво значи да работиме цял живот за данъци ли? Да плащаме данъци. Казвам, и това европейски излушени застави и ние няма на къде да мърдаме. Глобите са жестоки. Така че големият проблем беше да стане претоварна станция тук. За да може да ни бъде по-евтино, да бъде по-добре и така нататък. Това е, което мога да ви кажа. Аз съм Бошки и мислите, че на мен ми е много приятно. Ние гледаме да защитим интереса на общината. Нека да ви кажа и кмета на Луковит, колко време те ни мутаха и не искат да правят претоварна станция. И ние нямаше да се включим в депото, казвам ви го, ако те не бяха приели да стане тая претоварна станция. Това беше нашето условие, за да влезем в Луковитското депо. Иначе плащането ще ни скъсат от пари. Това е, което мога да ви кажа. Просто нямаме време. Всеки може да дава идеи. Добре, след като 2 години ще се строи другото, за тия 2 години колко боклуци ще се съберат тук? След 2 години ще почнат да достроят в Луковит и ще го строят сигурно 10 години. И колко боклук ще се събере в глава? Може би и вие не сте се родили, когато това депо е съществувало. Да, но след 2 години ще почват в Луковит, че го строят 10 години. За тия години толкова. В България толкова строят. Толкова строят в България, толкова. Не е така, има срок на цялата тая работа. И какво ще стане? Ще стигне до Горджене чак боклук. За тия години. Ще стигне. Ще видите, че ще стигне. Нали това после ще ни заставят всички. Ще стигне. След като не е почнато да се строи в Луковит, докато го построят, боклука ще стигне до моста. Това е част от целия големия проект. Не може да се почне да се строи само в Луковит. Трябва да се почне да се строи на двете места. Ама що не е почнато да се строи в Луковит, след като ще се даде? Това е целият голям проект. Трябва да бъде одобрен заедно с претоварната станция, заедно с регионалната. Да са го одобрили, бе? Защо не са го одобрили? Двете неща ще почнат да се паралелно. За 2 години боклука ще стигне до моста, ще видите. Ще стигне, до моста ще стигне. Може ли да кажа? Строителството ще е най-много 2 години. И за тия 2 години боклука ще стои тук. Така или иначе, вие няма да имате претоварна станция, да завърши в... Защо в село? Защо в село? Може ли да се скаже? Горджене. Име. Йоанна Краева. Искам да взема някакво отношение по въпроса. Първо, мисля, че тази среща трябваше да бъде насочена не за 9 часа, а след работно време, когато има работещи хора, които могат да присъстват и да вземат всички хора. Трето, аз съм говорила лично с Иван Саков. Той ми е съученик. В Ябланца сме учени. Попитах го, понеже ме път се постави въпрос и се каза, че Ябланца са искали да има претоварна станция. Но за по-добре ние тук да направим на нашата територия, за да бъдем по-добре. Иван Саков ми каза: Йоанна, на мен ми предложиха, но аз отказах. Не искам.
Значи, той не иска да има боклуци в община Ябланица. Ние пак вложили над 20 години сметище, сега пак боклуци. Хората се наплашиха. Аз направих подписка с 5 души от инициативен комитет да се спре строежа на тази претоварна станция, ако е за лошо, ако е за добро, нямаме нищо против. Но ние не сме сигурни, разбирате ли? Хората са наплашали боклуци. На горния мост, на долния мост, нерегламентирани сметища, къде ли не, какво ли не, боклуци. Предишните 3 години правих пак подписка за да се премахне това сметище, нерегламентирано това е вече, това долу общинското, и слава Богу нещо се помисли да се премести, да се премахне. Това е добре. Над 20 години ние търпим тази смрад и мърсотия. Пушици, горене на жици, животни се изхвърлят там. Като когато годих да снимам и писах в вестника, в пресъката, значи мухи ме полазиха навсякъде. Колата, в която помолих един човек да ме закара, той казва: добре, че дойдох да видя, не съм очаквал такова нещо. И хората, разберете, се страхуват, не са наясно. Страхуват се, както се започна моста, не се довърши. Както се започна строежа тук под едната тръбите, не се довърши. Те просто не знаят какви ще са последствията. Може да сте прави. От една страна ще има работни места, както ми обясни кмета. Добре се е потрудил. Ще се открият 30 работни места. Но от друга гледна точка, вие добре разяснихте нещата, но може би има още на някои въпроси, които не са неясни, от които ние се съмняваме, както постави госпожата тук Веселка и господина Димитър, които са вложени от няколко месеца. И за това трябва да обмислиме добре нещата. Дали ще е за добре, дали ще е за зле. И да решаваме, да видим как ще стоят по-напред, ще можем ли да дишаме чист въздух, да не би да се получат някакви аварии, да не се случи нещо и ние да страдаме и нашите деца да търпат последствията. Помислете. Значи, целият този проект, мислете, че е правилно. Значи аз искам да кажа няколко думи. Всичкия боклук на гложене тук до депото си го правим гложенците, нали? Отгоре, като почнете от казанката на бившата казанка до 23-ти, и отляво, и отдясно, кой хвърля боклука? Кажете кой го хвърля. Да не би някой да е дошъл от друго место да ви хвърля боклука. Дайте да сме наясно. Всичкият боклук се хвърля в реката, нали? Да. Така. И аз съм платил завчера, преди една седмица, за да оправят това сметище около моста, където се минава, нали, на фадромата. А за този мост не винете общината. Ние нямаме нищо общо с този мост. Започнато от мосtsтрой или от пътстрой, така са тези пари. Къде са отишли, един Господ знае, не е наша работа. Значи, това си е вече работа на държавата. А на тръбите? Нали? Казвам, всичко стои там. Може би чува се приказки, пари са отклонени и така нататък. Не е наша работа на общината. Има си инстанции да си кажат кой какво е правил и така нататък. И на нас ни е приятно моста е започнат, нали? И да не се направи. Но това, което е, не трябва да бъде. И нали, правим всичко за добро, не го правим за да бъде по-зле. Как си обяснявате? Европейците са помислили защо в България трябва да се направят до еди кога си тези неща. Иначе ние сме българи и не почнали санкции за нас, ние няма да се оправим. Това е истината. Кои са другите две площадки, които споменахте? Значи няма такива площадки, казвам навсякъде. Една от площадките, ако обичаш, една от площадките е тук към Ябланица. Карстов район. Изобщо не позволява това нещо да стане. За другата площадка не знам къде е. А Иван Цаков, искам да ви кажа, че Иван Цаков... Склона на малък извор в нивата от дясно. Госпожа, искам да ви кажа, че Иван Цаков, само когато направим нашата претоварна станция, той ще си кара боклука тук, защото ще му бъде по-евтино, нали, да му се депонира боклука от тук и от тук да върви в Луковит. Защото на него ще му струва много скъпо, докато е до Луковит. Да, прав сте. Господин Дамгол, вие сте прав, но няма и да ни бъде на нас по-ефтино да караме ние в Ябланица. Тук и на нас ще ни бъде близичко. Защото като се напълне се ние с боклуци. Вложили боклучинско село става. Защо не е в другите села? Толкова села имате да
българската селищна система, като сте ви нарочили само вложени. Над 20 години тези буклуци, над 20 години. Водите отпадъчни. Може ли да кажа нещо? Може да кажа. Аз нещо. Значи, Митко Владжиев съм, нали, познавам. Тук не знам защо отбягваме темата и не се вникнем в центъра на проблема. Всички да плачем срещу това сметище. Да. Един от проблемите, който се решава е с ликвидирането на това сметище. Ако направят тази претоварна станция в Ябланица, което няма да стане, защото за да не знам колко пари са похарчени, дали някой може да каже за тази идейна фаза, да говорим за работната фаза, която предстои да се работи там, ще е същинското харчене на пари. Това сметище нашето просто ще си остане. То ще си остане в този вид, в който е сега. Не знам някой дали е ходил скоро тия дни след вятъра, дали за какво става въпрос. Друг е въпросът, защото тази претоварна станция ще реши този проблем с ликвидирането. Мисля, че има сгради, това няма да се гори, няма да пуши нищо, нали? Ще има същинско разделение на отпадъците вътре в тази претоварна станция и пакетирането да минава по направление или общо ще се пакетират всичките неща. И другия въпрос е предвидени са площадки за компости и ако това нещо стане, аз държа тия неща да се изпълняват. Значи не ако имаме зелена маса или ако нямаме зелена маса. Да се направи това за компост, защото аз съм бил на много срещи и трябва да ви кажа, че на високо ниво с експерти, които са претендирани специалисти и в Европа и в Америка, даже едната госпожа е била, тя казва, че това нещо ще са плюсовете за бъдещето. Навсякъде се води борба за управление на отпадъците, както е било и в Европа, както и в Америка, както и в Германия. Лично аз не съм бил, но някой, ако е бил, слушам хората, които говорят, казват, вика, там тия заводи за преработка и за управление на отпадъците са вътре в градовете. И това нещо ще се случи и в България. И това, дето говорим, че ние ще го побългаряваме, ние просто няма да можем да си позволим да го побългаряваме, защото мониторинга и наблюдателите и тия, които ще действат същинската част на строителството, ще бъдат чужденци, ще бъдат експерти, които няма да дадат да се отклонява нито един лев на никъде. Не виждам каква е болката, значи ние сме тръгнали в една такава насока. Не знам дали ще е добре или ще е зле, ама и аз си представете, че е добре и ние се лишим от тази работа. Кой носи отговорността тогава за бъдеще? Кой го носи? Ако си представим, че е зле, представим зле сме всичките ние тук, които сме ще го носим това. Но ако е по-добре. Ами, трябва да се отиде, да се види какво е, някой да отиде да каже да види. Ако ние ходихме 100 пъти, нали ти е ясно, че цялото село няма как да го изводим в седми. Не цялото село, кажете, че сте ходили. Как работи, да идете ли ще в Силистъра, Руснали, Монтана. Даже имаше филми, които се прожектираха. Лошото е другото и не казвай, че не е подходящ часът 9 часа, тази обява тече повече от един месец. И трябва да кажа, защото аз съм говорил с повече от 50% от населението на Гложене, които казаха, да, ние ще дойдем там, ние знаем. Значи нито един не ми каза, аз съм на работа или аз съм възпрепятстван. Ето, гледаме се колко човека сме дошли тук. По-друга да е при вечер след работа. И тогава ще дойдат толкова. Да, съмнявам. Видяхме събранията на село Копа, видяхме събранията другите по 5, по 10, по 16 човек. Това нещата трябва да се вземат, да се решават и да се върви напред. Значи с един предварителен скептицизъм към това, което се случва, не може да се случи нищо. Замина Голком. На времето някои хора, какво трябва да ги обвиним сега, защото са инвестирали в губещи технологии или в нерентабилни. Замина единия завод, замина другия, замина Мрамор и Град кариерата, замина земеделска кооперация, замина друга кооперация, сега е на път да замина и третата. Какво правим? Замина и селото. Значи заминава с тия приказки. Това няма да правим, защото еди кос. Другото няма да правим, защото еди кос. В същото време ние правим
Глупости. Значи отиваме за тия и сипаме си буклаци и чака да видим на кмета, докога ще му прекипи. И трябва да почне актове, откъде ти актове, като никой не работи, като никой няма пари. За какво говоря? Вадат. Какво става? Селската вада. Какво правим?